европейци, честит празник, български граждани! 9 май е датата, с която отбелязваме Деня на Обединена Европа. 9 май е също така датата, с която отбелязваме края на неунищожителната война в човешката история до този момент. Тези две събития са всъщност като две страни на една монета, т.е. монетата не може без нито една от тях. Важно е да отбележим края на разрухата и началото на новата идея, на новото съзидание, с което свързваме датата 9 май, именно декларацията на Шуман. Много е важно да не забравяме защо беше създаден Европейския съюз, а именно за да може никога повече да не се повтарят ужасите на войната и за да могат всички народи в Европа да живеят заедно в името на благоденствието на собствените си граждани. Нека не забравяме къде беше България само допреди 20 на години и къде сме сега. С какво разполагахме тогава, с какво разполагаме сега. С възможностите, които българските граждани получиха с влизането на България като члена в Европейския съюз и особено младите хора, които имат възможност днес да учат, да се специализират, да повишават квалификацията си, така че да допринесат за по-бързото развитие на българската държава. Нека не забравяме какво означава европейската солидарност, която ни помогна в трудни моменти, когато трябваше да се справим с последствието от унищожителните природни бедствия, които ни връхлетяха през последните години. Нека не забравяме, че и в момента Европа ни помага. От една страна, чрез различните свои инструменти през оперативните програми и структурните фондове, за да подобрим своето жизнено равнище, но също така ни помага и в различни други сложни обществено-политически процеси, които се развиват не много далеч от нашите граници. Ние сме като част от едно голямо семейство и можем да разчитаме на солидарността и подкрепата на нашите приятели от останалите страни членки. Нека не забравяме, че именно благодарение на европейската солидарност България заедно с останалите страни членки успя успешно да се пребори с последствията от най-тежката икономическа криза, която беше налегнала Европа от края на Първата световна война. И нека не забравяме, че ако България беше оставена самичка, може би поразиите за нашата икономика щяха да бъдат много по-големи и последствията за нашите граждани също щяха да бъдат още по-негативни. България ще разполага с много добри финансови и всякакви други нефинансови инструменти и стимули, за да развие потенциала на своите граждани, особено на младото поколение. Затова страната ни да стане действително едно чудесно място за живеене, за правене на бизнес и затова младите хора да отглеждат своите деца и бъдещото поколение на България. Честит празник още веднъж!